Предотвратен е терористичен акт в Пловдив. Органите на реда са задържали непълнолетен младеж за готвеното нападение. Ученикът от Пловдив е бил задържан при съвместна операция на МВР, ДАНС и прокуратурата преди два дни. При обиските са открити различни компоненти на несглобена бомба. Задържаният е бил обект на вербовка от ислямска държава, заяви заместник главният прокурор Иван Гешев. 16-годишният младеж се е свързал с терористите по интернет, където е бил радикализиран. Ученик е от елитна Пловдивска гимназия. Родителите му го завели в полицията, където го разпитвали психолози. При обиски на две от използваните от него помещения открита самоделна тръбна бомба, използвана от атентатори в Съединените щати, както и 14-килограмова бомба, поставена в пластмасов съд. Същият тип взривно устройство е използван при атентата в Сарафово, но в далеч по-малко количество. Към момента не е ясно точно къде искал да постави взривното устройство. Специализираният съд е постановил мярка за неотклонение надзор от детска педагогическа стая. От прокуратурата са внесли протест срещу решението на съда. 400 язовира страната се нуждаят от спешен ремонт. Това обясни председателят на Държавната агенция за метрологичен и технически надзор Петър Горновски пред Дарик. Опасност към момента за населението няма, дъждовете намаляха, а с тях и нивото на водата в язовирите. Водните съоръжения обаче трябва да се поддържат в техническа изправност и да се следят целогодишно. Можем да кажем, предвид първо на прогнозата, че вече е по-спокойно. Понижават се водните нива на язовирите, особено тези, които в последната седмица повишиха нивата и преливаха някой от тях, така че мисля, че вече е спокойно, коментира Петър Горновски. Разбира се, предвид прогнозите и това, което ни очаква в близките дни, имаме готовност за реакция и всички държавни институции също, защото сме в координация с тях, добави той. По думите му, над 800 язовира имат проблеми с съоръженията и язовирните стени. Сред тях е определена една група от 400 язовира, които се нуждаят от спешен ремонт. Това са най-вече малките язовири, строени през 50-те и 60-те години, обясни Горновски. Този мотор не е като всички останали. Специфичното е, че има помощни колела. Това е иновативно за България, но се използва много в Швейцария за различни тренировки и изпитания. Инициатор на идеята е Радой Павлов, който от 10 години живее в страната, смятана за меката на мотористите. В свободното си време помага на начинаещи любители на мотора на полигон в Цюрих. Конструкцията на самия мотор не е променена, колелата са закрепени за него с неутрална тежест и са много полезни за упражняване на завой. Не се получава някакво откривяване в неговото движение, а по този начин с реконструкция на тези крила, те имат различна конфигурация, можем един начинаещ, един напреднал или дори един доста по-напреднал моторист да му представим възможността да се движи в наклон. Колелата за мотора са направени у нас само по снимки за около седмица. Според Радой Павлов, инвестицията не е непосилна за автошколите у нас. Тъй като смятам, че това е една много добра добавена стойност, както е модерно да се казва в днешно време, към стандартното обучение, което вие също сте чували, че не е на особена висота. Моторът е сглобен в края на тази седмица и това беше първият му тест. Това е наклон от 35 градуса. Според Радой Павлов, около 40-42 градуса е максимумът, с който един моторист би трябвало да се движи по улиците. Нашето желание не да учим мотористи да се движат бързо в завой, а по-скоро те да знаят къде са физическите граници, за да се научат да се движат пред тях, а не да ги изживеят на улицата, когато вече става критично. Иновативният мотор е част от по-голям проект, който включва и книжка за безопасност на пътя с заглавие «Аз и моят приятел моторът». Само за седмица 126 души са потърсили лекарска помощ за охапване от кърлеж. Това сочат данните на регионалната здравна инспекция във Варна. За щастие не са регистрирани случаи на лаймска болест и марсилска треска. От 10 до 28 юни повторно ще бъдат обработени против кърлежи дворовете на детските ясли и градини в града, съобщиха по-рано през седмицата от общинското предприятие Дезинфекция, Дезинсекция и Дератизация. Заболеваемостта от варицел остава висока, показват още данните на РЗИ. Установени са 119 случая на този вид шарка и 7 на скарлатина. Регистриран е един случай на вирусен менингит.
Много по-малко са болните от въздушно-капкови инфекции, 127 през тази седмица, срещу 231 за миналата. Леко са увеличени чревните инфекции, а острите респираторни заболявания са без промяна. 4 са регистрираните случаи на грип. Кварталните магазини сериозно намаляват през последните години. Основните причини за това са голямата конкуренция, която води до фалит на много от дребните търговци, както и онлайн продажбите. Търговските обекти за продажба на дребно в страната са 112 225, сочат последните официални данни на Националния статистически институт. За година те намаляват с 1365. Тенденцията за спад в броя на магазините започва през 2012 и продължава до сега. Така в рамките на 6 поредни години магазините за търговия на дребно намаляват с над 20 000 или с малко повече от 15%. Реално обаче фалиращите магазини са много повече. Често на мястото на затворения магазин се появява веднага нов, но тъй като общият брой на обектите за търговия намалява, фалиращите магазини в страната са повече от отваряните. Съединените американски щати и Мексико постигнаха споразумение за миграцията и с това планираното въвеждане на мита за мексиканските стоки се отлага. Новината за постигнатото споразумение обяви американският президент Доналд Тръмп в Твитър. В последния ден на май американският президент обяви, че налага мита от 5% на всички мексикански стоки, докато страната не реши проблема с нелегалната миграция. Като поясни, че с стъпка от 5 на 100, тарифите ще станат 25% при липса на действия. В спешен порядък започнаха преговори между представители на Съединените щати и Мексико. Журналистът от руското интернет издание Медуза Иван Голунов, задържан и обвинен в разпространение на наркотици, днес е настанен в болница, след като се оплакал, че се чувства зле. По-рано защитник на задържания каза, че следователят по делото е отказал Голунов да бъде хоспитализиран, въпреки че два лекарски екипа, повикани в полицейското управление, за да прегледат журналиста, са казали, че имат подозрения за мозъчно сътресение и счупени ребра. Голунов е известен с разследванията си за корупция в Москва, чийто кмет Сергей Собянин е близък съюзник на президента Владимир Путин. НАСА оповести, че от следващата година ще разреши на космически туристи и фирми да ползват срещу заплащане Международната космическа станция. НАСА ще разреши до 2 краткотрайни мисии на частни астронавти годишно, уточни Робин Гейтънс от Американското космическо ведомство. Става въпрос за пребиваване до 30 дни, отбелязаха от НАСА. Ще е възможно 10 частни астронавти годишно да пребивават на борда на Международната космическа станция. Артисти от България, Южна Африка и Великобритания участват на фестивала на уличното изкуство Таляна Стрийт Арт Фест във Варна. В събота и неделя от 10 до 22 часа районът около така наречената дупка на булевард Княз Борис I събира на едно място десетки улични артисти, музиканти и приложници, певци и хора, изкушени от дейностите на открито. Най-интересни за варненци и гости на града са творенията, които вече няколко дни излизат изпод ръцете на графити майстори. Идеята е да се покаже колко силно технологиите са се превърнали в неизменна част от живота ни и как те и новото време променят изкуството. Имаше и графити въркшоп, в който се включиха близо 30 души. Целта на днескашния въркшоп е да усетят как е реално да рисуват със спрей и реално след някой друг ден да могат да изразят, да могат да направят по-голям проект на фасади, примерно, или по-големи пространства. Просто цветенце, нямах никакви идеи, реших да се пробвам късмета да видя нещо ще се получи, да експериментирам малко в стрит арт, все пак и се забавляваме. За първи път ли рисуваш? Ами да, може да се каже. Нямам някакъв опит в тази сфера, обаче много се впечатлявам от такъв вид изкуство и реших да видя дали ще успея да направя нещо. Я не разкажи какво е твоето произведение. Абсолютно не дяснявам, наистина. Просто е нещо, някакво човече. Импровизираш? Ага. А по принцип занимаваш ли се с улично изкуство? Не. Фестивалът е от програмата на Пловдив, Европейска столица на културата 2019, и е част от уникалното за България побратимяване на артистични квартали Таляна във Варна и Капана в Пловдив.